Svätý Josife, Svätý Jáne Krstiteľ, Svätý Petre i Pavle, всички светци Божи, всички ангели Божи. Всемогущий вечный Боже, Ти избрати на света своя Син да освободи от властта на сатаната, духа на злото и да изтригне от човека от тъмнината и да го преведе в царството на чудната Твоя света. Смирено Ти се молим, освободи това дете от первородния грях, направи го в храм на Твоята слава и Свети Дух да пребъдва в него, чрез Христа нашия Господ. Скъпо дете, да те укрепи силата на Христа Спасител, да това те помаза с елия на спасението, чрез даха на същия Христос, нашия Господ, който живее и царува през всички векове на века. Нека да се помолим Господ Бог да освети тази вода. Боже, чийто Син, кръщаван във водите на Йордан от Йоан, бе помазан от Свети Дух и висящ на Христа, пролял прободената със страна кръв и вода. И след възкресението си заповяда на учениците си: идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух. Погледни с любов своята църква и благоволи да сториш да вникне за нея изворът на кръщение. Нека тази вода приеме по действие на Светия Дух благодатта на Твоя единен Син, за да бъде чрез таинството кръщение сътвореният по Твой образ човек умит от греха и да се роди като нова твар от вода и Дух Свети. Да слезе, молим Ти се, Господи, в тази вода чрез Твоя Син, силата на Светия Дух, да всички погребани с Христа в смъртта чрез кръщението, да възкръснат с Него за вечен живот, чрез Христа нашия Господ. Скъпи родители и кръстници, след малко вашето дете ще бъде кръщавано. В любовта си Бог ще му дари нов живот и ще го възроди от вода и Дух Свети. Вие имате задачата да го възпитавате в вярата, да божественият живот в него да бъде запазен от заразата на греха и да расте от ден на ден. Ако проче, по силата на вярата ви, сте готови да приемете това задължение, като си спомняте обещанията на вашето кръщение, отречете се от греха и изповядвайте вярата си в Исуса Христа. Ще ви питам дали се отричате. Отричате ли се от сатаната? Отричам се. Отричате ли се от всички негови дела? Отричате ли се от всички негови суети? Сега ще ви питам дали вярвате. Вярвате ли в Бога, Всемогъщия Отец, Творец на небето и на земята? Вярвате ли в Исуса Христа, единствен Негов Син, наш Господ, който се е родил от Дева Мария, умрял и бил погребан, възкръснал от мъртвите и седи от дясната на Отца? Вярвате ли в Светия Дух, свята католическа църква, общението на светците, опрощението на греховете, възкресението на главата и вечния? Това е вярата на църквата, която ще бъде кръщава. Питам, искайте ли проче да получите детето при кръщението в вярата, която преди малко заедно изповядвате?
Христа. Жусе, аз те кръщавам в името на Отца и Сина и Светия. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, както беше в началото, сега и всякога и във веки веков. Амин. Всемогъщия Бог Отец на нашия Господ Исус Христос, Жосе те освободи от грях и те възроди от вода и Дух Свети. И те присъедини към своя свят народ. Той те помаза с мирото на спасението, за да останеш член на църквата, свещеника на Христа, пророка и царя за вечен живот. Скъпото дете, Жосе, ти стана нова твар и се облече в Христа. Нека бялата дреха да ти бъде знак за това достоинство и своето и примерът на твоите сродници да ти подпомогнат да я занесеш необходена в вечния живот. Жосе, Бог ти обещава вечен живот. Той да ти води през живота си. Нека запалена светлина, която е за нас знак на Исуса Христа, победителя срещу греха и смъртта, да пламне в твоето сърце завинаги. На вас, скъпи родители и кръстници, е поверено да подканвате този пламен, да вашето дете, Жосе, озарено от Христа, да живее винаги като чадо на светлина и да постоянства във вярата и да може да посрещне с всички светци в Царството Небесно Господа, който идва.
že se Gospod napravi, že gluhite da čuvat i nemite da govori. Neka skoro da čuješ Slovo Božje i da go ispovjadvaš като своя Господ и Спасител, вярата в Него за слава и чест на Бога Отца и Сина и Светия. Амин. Že se ve Христа си крещаван, ve Христа си облечен. Алелуя, алелуя. Честно. Бога Всевишния Отец да поднесе молитвите за ново кръстения Жосе и за всички хората по света. Да се помолим за нашия папа Франциск, за всички епископи, свещеници и мисионери. Благослови Господи и ги укрепи в вярното им служение. Молим се, да се помолим за страдащите от насилие християнски общности и рад. Господи, подкрепи хилядите християни, прогонени от домовете. Нека да намерят помощ и закрила добри хора. молим се, Да се помолим за пострадалите от наводнения в мисия и региони. Господи, древни си сили. Нека се честността единствени да им помогна да преодолеят трудностите, причинени от бедствието. молим се, Да се помолим за оздравяване на Дина, за здраве на Димитър, за здраве на Лидия, за Божия закрила на семейство Чан Данки и за безпечно пътуване на Вултин Анг. молим се, Да се помолим за нашите покойни брати и сестри, а по-особено за покойната Екатерина Това, покойните от фамилиите Недеви, Иванови, Подоновски, Георгиеви, за покойната Берта Деха, разбойникова, Бог да дари мир на душата, да заслужат вечната радост и наградата в Царството Божие. Молим се за слушайте. Да се помолим за нашата христическа общност, събрана днес, нека винаги да се доверява на Господа, защото Той може всичко, дори онова, което хората смятат за невъзможно. молим се. Бъди прославен Всемогъщи Боже, да те държи всяка слава и чест през всички векове на векове. Благословен Христе, Господи Боже на Вселената, от Твоята щедрост получихме земя, от нас земята и човешкия дух. Ние ти го принасим, за да стане за нас храна за вечер. Благословен си, Господи Боже на Вселената, от Твоята щедрост получихме това вино от благодата и човешкия труд. Ние ти го принасим, да стане за нас душе Спасител.